Сериозно. Това е голям тулуп. Да чек на другия бряг. Другия бряг, бе. Дори от една страна. Докараме на там. Идем палка. Те да не са това, бе. Перки да. Say bye, bye, brother. Ето една перка. Гръбната перка бе голяма. Кой викаш два да са? Това да са. По два ги фаща. Где вика на лорда? Един, два, три, ако един, два, три, вика, какво беше? Скубани ли? Значи, вика сме ги наскубали. Защото вика ти не се обаждаш. Трябва да ти кажа, че е сериозен, като го гледам. Добре, щипка. Защото в това няма флей. Грипера. Ти имаш ти? В това ми е, в раницата. Хубава ли е твой? Твоята хубава ли? Ключи ли си пак? Да. Намери ли? До колко кила е това? Да. Едната ръка в крилец, маленко. Едната ръката е така вътре в крилец трябва да пада. И ще да го греба. Влизай до където можеш. Сложи си щипката на ръката да ти е защипната. А така. Тръпни си онова. Стига това. Саляс. Горе. Кирлец. Ай снимам. Това аз на клип съм го направил. Направи ми една снимка, бе, на Ще клип. ти направя, чекай. Айде, спирам с клипа.